Здравейте, приятели! Вече е сряда. Атлетико Мадрид посреща Лацио в последните матчи от групата на Шампионската лига. Тук всичко е ясно. Двата отбора продължават напред към елиминациите, макар и Лацио да прави доста колеблива есен в първенството на серия А, но пък Шампионската лига успя да се докопа до елиминациите. Нещо, което със сигурност ще понапълни клубната каса. А и лациалите не играят всяка година на пролет Шампионска лига, така че за тях е една добра новина. Този двубой е по-скоро протоколен, разбира се, има си своите въпросителни от гледна точка. Кой от двата тима ще завърши на първо място, с какви точки и така нататък. Тук ще играят да има в двубоя 0-2, между 0 и 2 гола, т.е. да няма гол, един или две попадения най-много. Хареса ми този пазар. Смятам, че резултата би бил някъде в този порядък. Не очаквам двата отбора да вкарат много голове, честно казано. Ето го един от матча на мачовете, както се казва, Борусия Дортмунд срещу Пари Сен-Жермен. Последен матч в групите на Шампионската лига. Групата, знаете, е много завързана, макар Борусия Дортмунд вече да се класира напред и този матч да пасува, както се казва. Но този матч е с отношение за следващото второ място, за което битката влизат ПСЖ, Милан и Нюкасъл. Според букмейкерите, изключителен фаворит при това си гостуване е ПСЖ. Аз не смятам така, честно казано. И това ми дава възможност да опитам директен двоен шанс без никакви гола и без нищо. Едно хикс. Смятам, че Борусия Дортмунд не стига, че прави доста колебливи двубои. Само преди няколко дни с Грумоляса в турнира за купата на Германия. Ще кажете, бе, те са отписали тая купа на Германия. Не е съвсем така, защото Борусия, ако бе продължил напред, можеше да вземе купата, оставайки 5-6 отбор от втора Бундеслига, единствено, ако не се лъжа, Гладбах. Така че тук е едно хикс, Борусия Дортмунд се си мисля, че няма да загуби. Ако има двубой, който е с наистина много огромна интрига в последния кръг в Шампионската лига, това е Нюкасъл Милан. Защото и двата отбора все още имат теоретичен математически шанс да се класират дори на пролет за елиминациите в Шампионската лига. Знаете, че в другия двубой играят Борусия Дортмунд и ПСЖ, така че групата е страшно завързана, ако изключим единствено вече ясното класиране на Борусия в пролетната фаза на турнира. Има колкото искате сценарии, няма да ми стигне минутката, за да ги разкажа. Но идеята е следната, че ако Нюкасъл победи Милан, а ПСЖ не победи Борусия, то Нюкасъл ще излезе на второ място. Ако Нюкасъл и ПСЖ завършат с равни точки, защото и това е възможно, то предимство, забележете, ще има Нюкасъл, защото си спомняте онази победа с 4-1 срещу парижани. Същото важи и за Милан при победа срещу Нюкасъл, тогава Милан също ще има шанс за второто място. Тук играе гол-гол и това е. Белгийски Антверп посреща Барселона в наистина тук протоколен двубой, защото Барселона отдавна си осигури класиране напред в следващата фаза, а Антверп отпада, няма шанс и за третото място. По-притеснителното е какво се случва с Барселона, защото аз мисля, че... И да не го казвам криза, но спокойно мога да определя по този начин нещата. Барселона бе надигран от Жирона по всички параграфи, загуби. Аз такова нещо, честно казано, не очаквах. Мислех, че Барселона ще спечели, защото не следя чак толкова Жирона. Да, виждам, че трупат победи, че печелят, че са, нали, около първото място гравитират. Но все си мислех, че тук вече нещата биха си дошли на мястото, но Барселона изгледаше потресаващо. Особено защита на нещата са просто катастрофални. Затова тук бягам от крайни знаци и то няма и смисъл да се играе двойка или нещо. Затова над 9,5 корнера, смятам, че корнерите са много удобна възможност в този двубой. 4 двубоя в днешната права колонка. Започваме един по един. Порто Шахтьор Донецк 1. Двата тима влизат в двубоя с еднакви точки, но Порто има предимството да бъде домакин и със сигурност, според мен, ще спечели и ще се присъедини към Барселона, към пролетните елиминации в Шампионска лига. Борусия Дортмунд, Пари Сен-Жермен, тук повтарям двойния шанс 1 хикс, защото наистина ми се струва, че Борусия Дортмунд няма да загуби вкъщи, колкото и голям да е залога за ПСЖ и да търси победа, за да се класира също за елиминациите на пролет. Селтик Фейенорд, хикс 2 и под 4,5 гола. А изключваме единицата, тук двата отбора нямат шанс да продължат напред към елиминациите, дано само Селтик не избухне тук и да спечели двубоя, малко ми се струва вероятно. И Лайпциг срещу Young Boys 1 хикс и под 4,5 гола. Лайпциг вече се класира напред заедно с Сити, така че според мен те ще спечелят и за това 1 и под 4,5 гола. Тук отново повтарям 1 и под 4,5.